Знаеш ли, че веднъж от небето започнало да вали месо? Не дъжд, не градушка, а парчета истинско месо. Годината е 1876, мястото малка ферма в Кентуки. Жена на име мисис Крауч правила сапун в двора си, небето било ясно, без облаци, и изведнъж отгоре започват да падат късове месо, малки парчета. Някои са размер на длан, други по-малки. Те покриват земята на площ от десетки метри. Свидетелите твърдят, че месото било прясно, червено, все още меко. Няколко мъже дори го опитали. Казали, че наподобява агнешко или еленско. Новината се разпространява бързо. Учени вземат проби. Едни твърдят, че това е белодробна тъкан от кон, други казват, че е мускулна тъкан. Но как попада в небето? Най-популярната теория е ужасяваща. Ято лешояди летяло над фермата. Когато са заплашени, те повръщат, за да олекнат и да избягат. Смята се, че птиците повърнали едновременно и така завалял месен дъжд. Но има проблем. Никой не видял птици в този момент. Небето било чисто. И до днес случаят остава известен като местния дъжд от Кентъки. Един от най-странните документирани феномени в историята. Защото понякога това, което пада от небето, не е вода.